Book 2 60 Банката В банката Бих искал да си отворя сметка. Бих искала да си отворя сметка. Ето паспорта ми. Ето паспорта ми. Това е адресът ми. Това е адресът ми. Бих искал да внеса пари по сметката си. Бих искала да внеса пари по сметката си. Бих искал да изтегля пари от сметката си. Бих искала да изтегля пари от сметката си. Бих искал да взема извлеченията от сметката. Бих искала да взема извлеченията от сметката. Бих искал да осребря един пътнически чек. Бих искала да осребря един пътнически чек. Какви са таксите? Какви са таксите? Къде да подпиша? Къде да се подпиша? Очаквам превод от Германия. Очаквам превод от Германия. Това е номера на сметката ми. Това е номера на сметката ми. Парите пристигнаха ли? Парите пристигнаха ли? Бих искал да обменя тези пари. Бих искала да обменя тези пари. Трябват ми щатски долари. Трябват ми щатски долари. Моля, дайте ми дребни банкноти. Моля, дайте ми дребни банкноти. Тук има ли банкомат? Тук има ли банкомат? Каква сума може да се тегли? Каква сума може да се тегли? Коя кредитна карта може да се използва? Коя кредитна карта може да се използва? За книгата и текста, моля идете на страницата www.book2.de.